Ако. Де кажи па? 82. Та е за коя? Коя година е? А чекай, tu ще писал, що съм писал? Кажи са, та от кога е? Коя година? От коя година е? Чекай, от 72-а. 82 ли? Да. Ще пише от позади. От позади ще Е пише. сликана. Аха. Я кажи, аз снимам те да кажеш следващо имаш тук, айде. Бърже. За Крушево. Ще читаш, ще пишеш тук, все да кажеш. Я да читам. Да кажеш, що си пишал. Евиденция си вода, кога продавам нещо от мед най-више и заведувам вода си книга, работна книга, евиденция, да ми се найде секогаш. Па? И това две книги, вода, не една. А другата, защо е другата? Исто е за другата, та по-мал дел работа, а та по-обширно, повече на обширно. На детали, а? И за пчелите. Аха. Кога съм свободен от времето, на терен и обилязам пчелите, да не е прътнена никаква зимотка, да не е прътнена някаква от ветър, от мраз, от глупци, кучища и така, а тук ги уведувам, тук уведувам, дека съм отил, кой ден, коя дата уведувам. Това е като евиденция. Овой месец. Ама тази е нова, тази е нова. Не. Та от 2009, Та е 3 години тук е та, от 3 години евиденция. От те е последен. Това е, значи, чекай. Дека ти е лупата? Яля. Не, това... Научарите ли? Научарите. Тук ми е първо отгоре кой месец, коя дата, кой ден и годината. Годината. От този ден заведа дека съм отил, дали съм дома или на терен по пчелите. Я да видим една дата. Пишал ли си от Сибилка мене предската неделя? Дай да видим, обърни. Кога беше да ме видиш? Я да видя бръже. Най-последните. Най-последните да види бръже. Най-последното. Дека си пишал? Дека си бил първи месец 2013 година и тук, първо е било дома до Лещаро. До Лещаро се вика Лещаро, кай чешмата. Това е нова година. После дома. И значи 4 дека съм бил тия 3 дена дома, после на пазар. На пазар продадоха 5 шашкови тегли и 4 буи по 220 динара. И после дома и... Па не си запишал, кога беше към мен да ме видиш? Я датата, я дено. Тук отгоре първи месец. Ама викам, не си пишал дека си бил кай Кире на гости. Не съм. Защо ли си? Заборавил си? Ето е облизане от дома съм го писал. Па това си е дома, да, така че... Това ми е дома. Да. Това ми е последен месец и сега всеки ден си заведвам. Първи месец, втори месец, само на това страна заведвам. Тук. А защо на тане? На това и въредно на това пишам. Въредно на това пишам. Я да видим, що е въредното. Въредното. На пазарина съм дал 50 динара. Тикетчета 6 броя. Тикетчета тия. Тия тикетчета, слики ги. Я всяки изсликам. Тия са тикетчета. После имам
Имам и много малин, дето ни отсече 30, 20, 35 забици. Пише и това. И това е како големо чувство е това. Трябва да се забележи. После имам тикетчета 8 у този пазар. Ето на този ред е тъп, те. У този пазар съм потрошил, не, къде тук е? Нема. Не стига? Не, тикет е 8, а пазарина 0, значи не ме е взимал. Скрих се и заминаваме. Не ти взима пари? Не ми взима пари. 0, бе, 0. После имам тука, на Сашко дадох 600 динара. На Мирко дадох 500 динара. На Киро дадох 2000 динара. 2000, ето, завършва малко 2000 динара. После пайде пазар. Я го пазарот е тука. Тука теглите пишем, колко са. После тука има пазарина и Стефано нямам време. А тук тикетчета 8. Тука не там Сашко ги там онади да не ми взима, заминува. И тук е 0, и тук е 0, и тук е 0. И това нещо пишем. Значи, колко са тикетчета? Това се вика въредно нещо, некои ознаки, ако ми се покаже. Тук си пиша на лекар се отдел за зап, на лекар се отдел за от грип. Тук си пишем. Не си помниш та? Тук. Оресите, що е това? Ореси, колко съм продал, колко пари, колко са били сурови, колко сила, 15 сила са били суви, и сурови колко са били. Това е голема евиденция за цяло предприятие. Обяснува тефтера, тато. А това си кали? Не, после аз го снимам. Сега го снимам. И викам ми да снимам сникичките. Снимали мъжете. Мъчето сега и не го снимам, я първо те да те снимам. Снимай бе! Я ми обяснувам за тефтера какво си работи. Волене, що ми се свичи, тук пишем те. Бил на заболекар, бил на доктор, тикви, ореси, все ще има, все си е запишал. Тук оресите, колко кила са сурови, какво съм бил носил, колко кила суи, колко съм продал, а по колко пари. Математиката, а? Голяма математика тук има. Това нищо, за това го чуш далеко, а? Тук трябва я да пишем в войската, всеки ден ме кара да пишете, дека сте одили, дека сте родили, в кое село, които са другаре, които са се... Ама ние не мареме, тогава мислиме, че за това е по-добро. Я на работата и я правя такова. За всекой сад си пишем, що работа. Дека съм бил, с кой съм правил мобет, ще сам направил. Дека ми е завършила работата, по колко сад съм за денеска и листо го дам на шефа там. Всеки ден, те работя всеки ден. И аз го правя исто като твоята тема. Ама това е само задължиш. Задължено е. Я си го сам парва. Това ти е поемата, помниш си, я после си път Я ако си бил войник, да съм писал комисия другаре, например, те от Крушо, Прилип, само нам, ако да комисия другаре, дека съм отил кои писал, знам така на памет. Какво е, като читам на тази книга, ама по-друго е да съм писал по-лърно е. А колко години войник си бил? Колко години? Я кажи, колко години войник си бил? Кой? Колко години войник си бил? Инвалид? Войник. 5 години. У коя войск? Тогава трябва да пишем тогава деса. Ама у коя войск? Полу-бугарите, полу-македонците. Партизани. Партизанин. Полу-бугари. Бугарин. Така са кажали? Бугари, тук сме до границите, защо да правим? Ама не, там у Плевен бе.
Па, що правиш у Плевен? Па войник, то пушката, рамо и стържар. Под бугарите А па се пушката по-голема от тебе, или? По-голема малихера. Каква? Малихера. Малихера? Каква е па та? Какво се прави? Най-дегите тия. Па ти си те видели по-як, за това си ти дали най-голема. Именно батачно си, не грабо. Именно батач. се е издържал. Добре, какво се викаш? Се е издържал. Па? И дека беше? Добро. Бугарите ли беа порни или македонците? Бугарите ли се пат, се теглиш, те пат. Па ти, Македонците... ти не си сега да слушаш тогава. Не си слушал? Като бърнево си не одах диш. Всичко се оди така яви. Като бърнево ще мака ми беше много. И тепаше, казуваше, айде да лаеш циелицата. Толкова сати. После да гледаш право на слънцето. Пълно бойно снаряжение, ранец от 30 кила, да се заведеш, под един брест имаше и да гледаш право нагоре, на слънцето. Да лаеш сиелицата. Това казнуване беше, да търчиш до там и до там. А да се върнеш, не е така. Па ме върнат. Много нещо, такви кажа. Ама я, тия що не слушаш, и я ги казнувах. Я и тато ги казнувал. Тия що не слушаш. Ама, я не слушай диш. За това си лоял. А тук бехте командант тук. Такова не се сега. Ние сме се бех водник и якал баща ти. Па, ние сме се за командант, иначе не бива да слушаме много. Така. Я там не работите и я и ще слушам. Я и ще слушам и се ме нещо кара, си на мен. Па те тук е. Какви сме слушали? Не ми износи това от кабугърите, не ми износи. Ама я викам сорта смиси и я не мога да слушам. Не мога да ти Неправда. Да ти поднос. Неправда не мога да слушам. Па македонците много изтижаване беа тамо. Одека си, да речеш силно, аз вика, господин подофицер от новите освободителни земли, не смееш да речеш Македония. Защо? Кютейко? Не, Македония не е понищена. Нема име Македония. От освободените земли, това, Блаже, Ристов, Евтимов се прекарава там. Не Траянов, Евтимов. И добре, ако извикаш така ясно и гласно и сите да ги опореч, добър. Ама ако малко греш, повтори. Ако малко па друго нещо бърнеш, повтори. Не си научил. Това е. Па и Кютейко има, изеде. Има, едеме ударите тук, те люби се пише литература. А сега, кога е студено много, избърне, боли ме то тази страна. От тога си е ударил. Немой да сликаш ли? Па сликам, шо? Ще има везата. Ще има везата. Ано, Български. Така. Утре се приправям за мед да продавам. За рамото му само Ама ти кецата те фърлям. Защо? Бега. Чужди мед продаваш ти. Чита и те най-напред ги турих, моите 7 беа, 8 беа, а тия не кецат. Но ти е друго име. Сашкова? Игор Стоменсен. Кой е пацата? То е... Доле, бе. Това прави етикетите на тия. Па нема други тия да напишеш. Скини това преси, че само чисти мед. Се изкажах ти се. Па толкова сега се знам. Сите тайни тамо. Не кажувайте, че ще забрата само от шампион. Нема. Абе, не кажувай само ти шампион в Бугарите, че се забрата ти тебе. Защо да ме замразата?
Оние цака, не. Тие са паметни свет тамо. Сегашни. Нечевци. Ja. Цака сине тие море, цака Е, сине. сега бугарите ќе те замразат. За бугарите ќе кажуват. А. Или, ай, тоа е бугарите речат. Ело вам Боби. Ама сака да си кажува на камерата и он. Боби, аз викам да чека да си веле ја таа Веле. чека од дана. Чекай да видя што пишат позади. Абе, што сам пишал тука? Чекай да видя јас, ајде. Върти едината. Он ти прочита. О, с това ти прочита. А? С това ти прочита по-лесно. Ја не, он си носи научерите, знае си он да прочита. И добър. 80-та сликал съм се. 1980 година, Блажо Траяновски, село Драмче, роден 3 месец 1922 година. Толкова ли? Толкова е напишено. Второ, isto е напишено. На второ. И тук е пишено така. Да. Сликано, не е пишено и сликано. 1980 година, Блажо Траяновски, село Драмче, роден, и роден trebalo да пишем, тук те от почето. Роден 3 месец 1922 година. 22-га. Да, друга е на сръбски. Знам. А български е втора. Па и македонски е втора. На па школата е завършил с сръбски. Па каква школа завърши? Това пропустил. Род. Сликан. Я. Така. Dobro, Bobi, много издумаха. Па Арно. Я ке заминам пата, шо? Мачето слушалете, мачето? Ша? Мачето слушалете? Само му взема траягата вонка, odmah. Нема тука, не седи вече. А качували се на рамото? Да, те пуши го и да му рече вонка, он оде. А на рамото качували се па? На рамото качували се тук? Те ту беше са скорно, хора пред вас. Айде го натам, айде. Да кога ли го да виж? Ево тука, айде, качи се горе, качи се бе, айде, срамува се. Ево, пада, да бъде. Айде, качи се тука. Айде, качи се тука. Преяло е. Преяло е много тежко. Тежко му е, не бива. Премери го колко, ама няма дали е вагата тук. Ти вида, декъде е? Кога е малите? Мацо, кой пради? Не пради никой. Не пради никой. Питам ще нашите, аде до Блажета ли пради? Пиевайте разсолница. Разсолницата не мога да си пуща прадежа. Да мислим, че отпуща, ти ойде, я мислим. Нема, айде да. Слушай, ли ще вика? От разсолницата вика, смея да го пуща, вика, киде, вика. Ти ойде и унова. Полека, Кричи. И сега казва, вече не съм ти. Дей ни, вечер не. Одите ли? Идеме до едно место.